Надежда, надежда. Надеждата е лоша спътница. Това е все едно да си гладен и точно в този момент минаваш в близост до луксозен ресторант. Вътре красиви прически, скъпи туалети и с мириса на екзотични най-различни блюда. Да се заблуждаваш, вече си сит. Тък оборът се изсипал върху теб, за проклятие този път излезнал без чадър. Отихнал праша ти своя другар, вятърът, да те ощипе коварно и подиграе. Какво бихте си помислили в такава ситуация? Ако сте мъж, навярно щяхте да си признаете, че жените биха се справили блестящо, небрежно и случайно, сваляйки своята дантелена ръкавица, поставяйки я с грациозен и примирим маниер на тротуара точно върху върха на своята обувка. Деликатна покана за интимност сред толкова самотните улици. Всеки избяга от бурята, изкрил се на топло, сгушен, далеч от мрак. И там сред нищото затъгла седи тя, проклетницата. По нейната кожа капките си се стичат, а тя горда и щастлива. В тази жестока картина на улицата дори няма чуеш как пее фалшиво. Различо ритмично, въобще очите ти не ги интересува друго освен вълшебен миг на еуфория, уж без повод. Просто я гледаш и отвеждаш в фантазиите си, като антична веж с сантиментална стойност. Дори мебелите имат вътрешна красота. На ум си пожелаваш. Само жени да минават от тук и така да обречеш на провал своята конкурентка. Да си остане сама, самичка, но с крайчета на окото ви. Добър вечер, госпожице, да ви закарам. Хайде, качвайте се, предател. Но все още не се отказвате от своя пъклен план. Той седи сърдит, пренебрегнат от страхотен сценарий за истинска романтична история на справедливата природа, заради която хората се запознават, обвързват, оставят своята красива фотография. Там от прозореца на блока имало душа. Дълго чакаща да види, да усети, да осъзнае живот. Запечатила вечността две фигури, като един оазис сред пустощта. Онази мръзнеща жена там пред ресторанта, подгизна обезчанта с пълно сърце, размазан грим и невероятна усмивка. Реална е. Това наистина не се случва. Макар отстрани, скришвам просто да я гледам. Пръстите изпукват и неволно удрят по стената и те си признават. Дълго чака на гледка. Трябва да се показват хубавите истории. Трябва да вярваме в нещо, стига с тези мръсноти и злоба. Дланите подхвърлят една в друга стара, прашна брошка. От тъмнината сякаш на мига, намерило дързост и сила, едно отпуска по ценните камъчета. Точно като нея. Навярно чака автобус. Толкова естествена, макар и напълно различа от всичко. Още очаквам сервитьора, вечно нямаш точно да ми върне. Веднага извъж, оставам, рестото. И този видях. Уж случайно с чаша скъпо уиски, много лето ти възпура и настроение там при нея. Надява се на продължение. Здравейте! Цялата сте настръхнала. Замете пълтото ми, нека да избърша седите от сълзите на облаците. Толкова сте страхотна. Бихте ли продължили вечерта вътре на вечеря с мен? Гласът леко се снижава, но може да си позволи да проличи нервен е. Ами ако откаже, толкова мило, сякаш тя се слива с теб. Не е възможно да не изпитвате същото. Отсякъде ще дорят сбъднати дребни блянове с толкова много енергия. Сякаш си шептят. Първоначално просто реших да я съжаля, но видях лице с характер. Мислих да продължа и да се отмести от предето, но от такъв порочен жребий излизаше толкова много светлина. Останах на стола и все още не бях сигурна. Женска суета, злоба, човешка загриженост. Какво беше чувството, което ме караше да я следя? Нека ви облека с розите си. Още един господин се завъртя около уличната животинка без глас посока пара. Аз съм търговец на цветя, но тази вечер би желал на вашата маса да ги понеса. Млада и наивна, навярно на този бедняк и той наквасен ще повярва.
навсякъде да се докосне до каквото пожелаете. Кажете ми за какво мечтаете. Ето тази вълшебна пръчица веднага в знак на любовта си ще ви го поднесе. Така както когато сме били деца, някой ни е разказал приказки и не разбрали от жестокостта на неволята и света на възрастните, така мъжът с жестове обагря мирогледа на странницата. Но това е черен химикал. Събралата капките като водопад очудено с пресипнал глас му отговаря: а вие сте страхотна легенда, доказваща чудесата се случват. Но описуваме усещането да видиш нещо истинско. Може би не осъзнавате, духът бледнува за красотата. Тя може да е на една картина, вашия поглед нарисуван, нещо дребно, но с голяма стойност. Вие сте търговец на цветя, който с фокуси продава картини. Приятно ми е да се запознаем. Уличен музикант без глас, който не може да танцува, без ритъм композира стъпки, думи между капките и така си твори. Приповдигнато с лека ирония, недоверчиво продължи разговора, естествената мома, без изкуствени допълнителни коси, маникюр, превзето отношение. През деня ходя на публични места и рисувам. Вечер по заведенията предлагам рози. Винаги съм сред много и различни хора, но те са нещо без души. Погледнете ме още веднъж. Не мога да приема, че не сте това, което намерих у вас. Като дежавю, но не усещате от миналото толкова много желано от бъдещето. Не, нещо, което вече сте имал, а сега сте уловил. Много е силно. В рая ли съм или се лъжа? Точно в 12 без 5, когато повечето хора вече са в домовето си и отивам и набирам цветя. По пътя, по балконите толкова много цветове, по баровете, по двойки различни галактики, но всички са еднакви, като кибритени кутийки, всеки сам за себе си, дръпнат, с напрежение избягва своя ред. Видял колко много са изгоряли с нещо, напатили се, сякаш се пестят. Но като видях вас, някак света се промени. Нагласата, възприятието. Да отидем при вашия храс. Никога до сега не съм вечеряла рози. Колебливо продължи разговорът. Глас с толкова много топлина. Разбира се. Но по пътя желая да държа ръката ви. С другата ръка ще взема ръкавицата ви и без думи само ще ви показвам колко добре играете без да знаете. Преди да тръгнем, ще ми отговорите дали можете да пишете с двете ръце. Точно като някаква вълшебница, още повече увлече вниманието на непознатия партньор по пътя. Едновременно или по-отделно. Аз вярвам и по двата начина за вас ще го направя. Смехът се сля с гръмотевиците е някак по-приветливо стана около водата из ведро. Ще проверим дали казват истината или лъжете. Устните оставяха своя автограф по врата, ръката, своя мокър отпечатък върху единственото сухо петно по бузата на бедняк и той стана наистина за завиждане. Красиво е, макар и нелогично. Колко ли пари после за лекарства ще отидат, а и загубата на време да седиш по дъжда. Какви са тези? Навярно не са хора. Нещо се случва. Какво? Все още гледам. Защо? Невероятно общуването. Остава усещането. Красив спомен, като татуировка на душата. Затварям очи и искаш да се върнеш там по същия начин да видиш, чуваш, да вкусиш отново докосването, да усетиш от щастието. Макар отстрани да гледам всичко това, аз съм различна, аз вярвам. В вуала на сянката, там скрита под лампата, все още наблюдаваше една жена. Излезна от ограничеността, от мъглата на своята черупка, от разстояние гледаща девойката. Ето, виждате ли? Този джентълмен намали и не ни изпръска от главата до петите. Ако бях сам въобще, погледнете и там,
Този мъж отваря вратата със своя чадър, приютява онази жена. Но преди това, вие разбрахте ли, че нас ни гледаше? Знаете ли колко пъти бях сам под дъжд или пек, драскайки си, и всички бяха без промяна, подминават безразлично. Ето и онзи, непознат господин дава тетачето си и посочва на малкото момиченце от онзи вход, откъдето да си купи дъждобран, и продължава да ни гледа. А онази жена, която ни следва, коя е? Не разбирам къде в нея е това, което ви е впечатлило. Мъж в инвалидна количка я моли за помощ, тя го подминава. Паднал на земята, никой не му помага. Та всички ние сме част от общия ни дом. Как е възможно да седиш подритнат, въобразявайки си, че ще има някого? Да гледаш крака, крачета, които ходят, тичат силни и здрави, а на теб лекарите са ти казали, че никога повече няма да проходиш. Безмилостен факт, безпощадни думи. Съзнанието как се справя? Онази пък си изпуска портмонето от джоба и тя си го прибра за себе си. Озърта се, усетила се прекалено късно. Там онази възрастна дама плаче. Навярно разбра ужасна вина. Тя се прави, че не разбира. Някой пита за посока, тя мълчи и гледа празно. Всичко се руши зад нас. Тя е там и ни следва. Пред нас всичко се променя. Процъфтява животът. Онази жена зад нас в миналите стъпки следва нашите постъпки. Не разбирам как може да е справедливо, когато има достоинство без нравственост. Аз бих се върнала назад и поправила, бих помогнала на всеки, като гледам друг като мен не се намира. Но така ще пропуснете своето време, своя миг, своето щастие, своя живот. Някои намират красотата в борбата, богатството в щастието на хората около тях, ценността в справедливостта. Не мога да се надявам на случайността. Никой нищо не прави, а животът като река си продължава. Ами тези хора? Всички сме хора. Не може просто така, като всички да подминеш. Точно сега, в този момент, нека да наберем рози. Докато откъсвате с всяка една роза, си пожелайте желание. Моят свят, както разбрахте, е вълшебен и ще ви се случи това, което наистина сте си намислила. А мога ли просто да давам живи рози? Защо трябва да си откъсвам? Те ще увехнат. Ето това е мечтата ми, която трябва да се сбъдне. Ще видя мъже, които обличат жените си с живи цветя, за да ухаят вечно на техните грижи, нежност и внимание. Ще променим бизнеса си, но пак остава условието. Трябва поне една роза да откъснете. Но така няма да е честно. Една да се жертва, всички други с бъдеще. Ще ми нарисувате картина с роза. Аз ще откъсна вашето чудно вдъхновение, където е всичко възможно, и така в пълно светът ще е нов. Тогава, когато хората истински обичат и се борят за правдата, тък му няма да се крие, докато отнемам цветята от чужд храст. Но аз не съм ви излагал за нищо. Всички тези гори с рози са мои. Преди бях много богат, всъщност и сега съм отново богат. Но то е защото срещнах вас. Аз имах голямо наследство, но го желаях, защото свързах всички имоти с залата на близък. Не го желаях. Продадох неговото дадено, което ми тежеше и унищожаваше вътрешно. Направих различни бизнеси, но ме измамиха и обрах. Загубих всичко. Бях на улицата без дом. Очаквах близки приятели да ми ударят едно рамо, да си стъпя отново здраво на краката на земята. Тогава си отворих очите и разбрах колко много съм бъркал. Животът просто минава през теб като филмова лента. Тези, които са толкова много важни, толкова се ценял и си бил сигурен в тях, толкова неща сте преживяли заедно, от детството ги познаваш и точно те нищо да не направят. Но не защото не могат или нямат възможност. Да погледнеш горчивината, заседнала като буца. Онази
които са ти кръв, това вече съсипва. Не си бил егоист, раздал си се, радвал си се искрено на успехите им, никога не си позволявал някой да ги спъне. С толкова много амбиция си ги представил колко успешни ще станат и накрая да те изоставят. Вече не си този, който дава, а има нужда. Не исках, не можех да имам вече обикновено съществуване, работа, ход на битието. Трябваше отново да стана много силен, да намеря онези трепки и да не причиняват на никого повече такива ужаси. Бях без път, всеки вече си бе наредил живота, бях празен. Толкова много лъжеливи хора са ме заблуждавали, бях съсипан. Вече нищо нямаше стойност. Как да вярваш, когато всичко около теб се руши и няма справедливост? Трябваше да успея. Не можех да позволя да се предам. Онези трябваше да ги оправя. Отново успях. Дори напукна съдбата. Станах сам много по-богат и се спасих. Спасих си душата. Спазих обещанието да накажа, за да защитя. Но знаеш ли, хареса ми животът на бедняка богаташ. Първоначално пеех или свирих на улицата и когато се появяваше красиво момиче, ме бе срам, докато не се появи една напълно необикновена. Тя ме видя, не отвърна студен поглед и да продължи по-бързо, като всички останали. Не каза колко жалко изглежда толкова младо и хубаво момче, без да интересува, че всички наоколо я чуват. Видях една, която ме видя, погледът и се промени. Задържа се, усмихна се и моето неловко представяне се въоръжи с кораж. Вече бях изкусен музикант. Толкова много исках пак да я видя и тя се върна. С шепа бомбони ми даде скришен пари и високо благодари за това колко съм страхотен. Сега аз на нея ще изпълня желанието и подарявам бомбони от рози. Защо веднага не ми казахте, че ме познавате? Защо не ме целунахте веднага, що ме разпознахте, а чакахте толкова много време? Защо хората толкова чаровно се лъжат? Вие сте истинската, всичко друго е фалшиво, различната реалност, която трябва да бъде изпълнена с цветове. Имах силата и смелостта да преобърна целия свят, но не всеки би могъл. Имах честта и доблестта да накажа злото, за да може да има още щастие. Смятах, че това е работа на справедливостта, докато не бях убеден, че аз самият съм добрата съвест на правилното. Но от толкова много бедни души, свят на пари и власт, бях нещастен, въпреки че поправях чужди грешки. Отивах в фирмите и имотите си като чистач, пощалон, клиент, наблюдавах служителите си и толкова рядко повишавах, толкова много се разделях. Сега вече навсякъде разпознават почерка ми, но прекалено късно. Толкова много възможности дах и се надявах, че няма да е същото. Болеше от алчността. Хората продаваха доверие, приятели, рода си за имане. Болеше от злобата. Правеше грозни, нагли, безочливи създания. Болеше да ставаш и до себе си да виждаш красиви, но празни лица. И колкото и да пробваш, те всички различи са еднакви. Това потиска, не извисява. Надеждата, че си открил своята частица и безпощадната реалност, непрекъснато се карат и съзнанието ти разбира, че не ти си виновен за докосващите се тела, докато сърцата се отдалечават едно от друго. Страдаш да виждаш да се делят, бият, за да имат. Знаеш, никога няма да се променят, докато такива ги моделира живот. Но някой е творец, все някой е невидимата сила на властта. На върха всички може да пожелая да стигне, но не всеки би тръгнал. Повечето предпочитат наготово някой да им понесе щастието. Приемат го като свое право, не като отговорност. Дори да се намери някой вярваш и да успее да изкатери трудностите, там, където имаш
Повечето забравят за другите и гледат само себе си да наредят и така някой винаги се появява и разваля всичко построено. Никой не може да е като остров сам за себе си. Няма съвършен свят, но може да се опиташ да го направиш по-добър за всички. Тогава би имало просперитет и така и ти би бил по-успешен. Може да спечелиш или да загубиш, да бъдеш ценен, уважаван и желан е блаженство. Любовта дава смисъл на всичко и е хубаво и в лошото. Знаеш, че някой някъде те мисли, винаги би бил твърдо до теб. Къде е моето красиво, смело, достойно момиче? Отвътре нещо ти крещи, иска да пътува, не като тежък товар, не е твоето подкрепящо и разбиращо бастунче, не е част от теб, а мамеш миг. Не се радва на това, колко много си постигнал, за да осигуриш такъв стандарт, а да посети гледки от различни кътчета, без да е двигател живота ти. Иска да притежава, но не би водила твоите битки, за да спечелите. Не би била твоя гръб, вяра и сила. В тежките моменти просто се изпарява, без позиция, без мнение. Дори не отговаря, когато я търсиш, желаеш. Имаш нужда от нея. Като една запалена и угаснала свеж се молиш да е думата, която е дошла, да те пита как си. Иска ти се щастие, да бъде обичана, когато самата тя не може да обича. Иска да има, но не и да отдава, да създава, да утвърждава. А аз съм гладен, ненасит, само за истински хора. Всичко останало е мираж. Ето, като нази отзад тази лоша спътница е надеждата. Тя ще бъде справедлива, но ще трябва да се надяваш. Аз избрах любовта да граби от живота, да предизвикам собственото си щастие, вместо да се потешавам или страдам, съдбата да ме поощрява или наказва. Не винаги знаеш какво те очаква, не винаги можеш да контролираш всичко, но твоите решения са стъпалата, по които се извисяваш или падението на личността ти. Хората трябва да вярват в нещо да ги потиква към съвършенството, енергията, която да се слива с тях и да им помага да стават по-добри, по-силни, по-красиви, по-истински. Сила, който побеждава, не им позволява да се пречупят. Богатството обогатява, но то е съзнанието в нас самите, което чрез проявление на духа и характера става еквивалент на материалната собственост. Да бъдеш е много по-важно от това да притежаваш. Да очакваш от някого нещо да го получиш. Най-невероятното произведение на изкуството е да видиш как мъжът и жената творят един в друг, как успяват. Най-изкушаващото всички човешки добродетели и пороци е да си свидетел на мъжката любов. Най-истинското усещане е да намериш надежда във всичките й проявления в едни и същи очи, независимо от време, обстоятелства, разстояние. Тя е вярата, става част от твоята душа, предизвиква импулс на сърцето ти, хармонията, силата, любовта, която те извисява, балансен живот, прави съществуването изпълнено с толкова много смисъл. Някой път закачлив, вулгарен или мъдрец прави така, че дори най-страшен звяр да бъде безпомощен пред думата я нареда. Най-невъзможната ситуация превръща в невероятна история, която като вълна променя съзнанието, възприятието, съдбата на хората. Наистина чудесата се случват от уста на уста си придават стойността. Значи капките са нейните сълзи, дъгата най-красивото бижу на надеждата. От радост, от Бог, от разочарование, от възхищение. Ти си избери. Някои просто се мокрят, други усещат дъжда, с които преначертават своята песен. Надеждата е лоша спътница. Това е все едно да си богат и точно в този момент да влизаш в луксозен ресторант, вътре среди прически, скъпи туалети и с мира на екзотични най-красиви блюда да се заблуждаваш. Вече си влюбен, докато някой е плачел за теб. Те Базиле.